че този канал по принцип е High Vibes Only, но час и нещо търсих място в Борисовата градина, в което няма някакви майки с деца, няма някакво място, където няма хора. Направо много тежко, но сядаме сега да го правим това видео, че право умрях от жега. Така, днес ще си говорим за 4-те дни, в които бях без храна и без вода в гората. Това беше изключително яко преживяване, изключително важно преживяване, просто много яко преживяване, истински. Днес ще ви разкажа 7-те си осъзнавания оттам, ще ви разкажа какво точно представлява тази практика и всичко, което би ви било интересно, защото се замислих, добре, аз ако не знам тази... Чакай да го затворя този прозорец. Ако не знам тази практика, какво представлява, какви въпроси бих имал, записах си ги, така че сега ще ви отговоря на всички тях и най-важното, какво си взех от това преживяване, защото наистина си взех супер много и наистина беше много важно преживяване за мен. Така, добре, защо бях 4 дни в гората без храна и без вода и какво всъщност е това, каква практика е? Това е южноамериканска древна традиция. Първо да кажа, не съм изключително запознат, прочел съм малко по темата, говорил съм с хора, които са по-запознати, но просто не се чувствам достатъчно информиран, за да мога да говоря с конкретни факти и да кажа това е 100%. Ако нещо не е правилно, извинявам се за хората, които е важно, но не е било целенасочено да сбъркам нещо. Но какво е търсенето на визия? Това е практика, която преди се е използвала от древни южноамерикански племена и също и в будизма се е използвал за млади момчета да навлизат в мъжественост, да влизат в следващата си фаза на развитие и не само. Не е използвано само от момчета да стават мъже, ползвано е от всякакви хора, които търсят просветление или търсят да научат повече за себе си. В днешни времена по цял свят се практикува търсенето на визия, като хората, които могат да фасилитират тези практики, повечето са ходили при автентични племена или хора, които пряко са взели знанието от племена и имат право да фасилитират тези практики. Има и хора, които не го правят по този начин, но смятам, че е изключително важно да получиш одобрение от тези линии хора, защото освен че ти просто фасилитираш тази практика, назад хора и хора участват заедно непряко в цялото това поле, което се създава за подобен тип практики. Много хора ме питаха, добре, сам ли си в гората, сам ли си го правиш? Не, реално, както ви казах, има хора, които го фасилитират, организирано е, но аз няма да говоря за организацията, няма и да споделям нищо за организацията, защото не смятам, че хората биха искали така публично да им се рекламира или да им се споделят практиките. Просто знайте, че е организирано. Има група хора, които подкрепят цялото това пътешествие, цялата тази практика и сега ще ви разкажа повече детайли за нея. Така, добре, каква е хронологията на нещата? Рано сутрин по изгрев се става и рано сутринта се прави практика темаскал. Какво е темаскал? Ще оставя линкове долу да се информирате по-добре, за да не става цялото видео в просто чиста информация, но си го представете, че сега на екрана ви най-вероятно ще излезе снимка на какво е темаскал. Представете си една землянка на български или като палатка, която преди се е покривала с кожи, в днешни времена се покрива с килими, постелки, за да може да стане плътно, абсолютно тъмно пространство и символизира утробата на майката. Вътре в това пространство то се затваря и става като запечатано с една врата. Вътре се вкарват нагорещени на огън камъни и вътре хората влизат, пеят се песни, задават се намерения. Сега ще ви кажа малко повече детайли, но си го представете като древно южноамериканска сауна. Така най-просто си го представете, чисто като преживяване, защото вътре камъните са горещи, поливат се с вода, билки и различни други растения и то става просто като една сауна. Не е много трудно, не е много неприятно, но си е като сауна набичана на макс, така си го представете. И влизайки в темаскала сутринта, там пеем песни, задаваме си намерението. Какво е нашето намерение? Това е идеята, с която отиваме на подобен тип практики. Не е просто отивам за да остана в гората, някои хора го правят просто за да се откъснат от реалността, но е хубаво да има някакво намерение, да има някаква цел на това преживяване, да не е просто отивам да си обикалям гората. Хубаво е да има целенасочен фокус на енергията и на идеята, с която отиваш, за да може да има максимално много ефект.
И в този темаскал, заедно с задаването на намерението и пеенето на песни, също се пуши тютюн. От една като пура, която е тютюн завита, не съм на 100% какво става, жабче, ела тук. Една тютюнева като пура, която тютюна вътре е завит в едни по-големи тютюнови листа и пушейки от тази твоя лична пура, така ти се отнема и думата. Отнемайки ти се думата, това означава, че от първия ден до последния ден ти не трябва да говориш. Ти трябва да стоиш в мълчание. Спушвайки тази тютюнева пура, свършвате маскалът, вие се подготвяте, взимате си нещата, които сте си подготвили за преживяването горе, за които сега ще разкажа повече, и се качвате в планината. Също пропуснах да кажа, че пушенето на тютюн е символично, защото тютюнът се води една от най-древните медицини, дядото на всички растения на медицината, и също така се вярва, че благодарение на тютюнът южноамериканските племена са открили съставките, тютюнът им е казал съставките, и как да ги намерят и как да ги смесят за айласка. Който не знае какво е айласка, също ще оставя долу видео за какво е айласка, всички детайли около практиката и около какво всъщност е айласка. Така, каква е подготовката за тази практика, защото ви казах, че взимаме си всички неща и се качваме в планината. Така, преди да се качиш в планината, отделяш си около една седмица, в която има някаква подготовка. Тази подготовка е на 365 парченца червен плат, слагаш тютюн, аз също сложих и церемониално какао, и изричаш молитва или желание, си го представете. Какво искате да се случи, някакво намерение, просто изричате на глас на тютюнът своята молитва и го завивате, става като едно вързопче, и на червена връв. Аз го направих на канап, което не е правилно, трябва да е червена връв, но не знаех и не е било фатално, но просто аз го направих на канап, но по принцип трябва да е на червена връв. И сложих какао, защото подобен тип практики, които изискват много воля, много трудности, много така мъжка енергия, сложих какао, защото какаото, и то церемониално какао, защото вибрацията на какаото резонира с сърдечната чакра, женска енергия, и беше с намерението за лекота, мекота. Не исках да преживявам някакво супер трансформиращо преживяване, което да трябва 4 дена да преживея супер страдание и мъка, и така с намерение за мекота и благост сложих малко и какао, за да може преживяването да е по-меко и да не е само мъжка енергия, ами да е малко по-балансирано, да има малко мекота. И така, слагайки си тези турбички, малки вързопчета на една връв, заедно с това трябва да се подготвят и 7 дървени кола, на които се слагат, пак се връзва така като турбичка, парцали в 7 различни цвята, и пак се слага тютюн, и това са 7 по-големи молитви, 7 по-големи намерения. Сега ще обърна внимание, жабче. 7 по-големи намерения. И горе в планината търсачите имат право на йога мат, на мрежа за комари, на спален чувал, нямат право на телефон, тефтер, нищо, никакви технологии, примерно фенер, такива неща не. Но по-скоро найлон също така, но по-скоро неща, които са от първа необходимост. Най-вероятно племената преди са го правили чисто голи, просто се качваш в планината, но вече малко е европеизирано, да може да бъде малко по-благо, малко по-меко преживяване. Но можеш да си вземеш и допълнителни чорапи и някакви такива неща. Даже е добре да си ги вземеш, защото сега ще ви разкажа. Валя от 4 дена, валя 3 дни из ведро и просто... сега жабче. Валя из ведро и просто... Хубаво е да си подготвен. Аз бях с много тънък найлон и просто беше много тегаво, но сега ще ви разкажа повече. Излизайки от темаскалът, взимате си намеренията, молитвите, взимате си 7 кола с по-големи молитви, взимате си сакчето и нещата, които ви трябват за горе, и качвайки се горе в планината, качвате се всички заедно, защото тази практика, търсенето на визия, по принцип е обет за 4 години. И първата година правиш 4 дни, което аз направих, но следващите правиш 4, 7, 9 и 13.
като ние на първия ден всички се качваме заедно, аз примерно слизам на четвъртия, хората, които са за втора година слизат на седмия, хората, които са за трета на деветия и така. И тези 4 години символизират 4-те посоки: изток, запад, север и юг. Първата година е изтокът и качвайки се горе с всичките неща, в зависимост от коя година си на различна височина в планината. Да кажем, първата година са малко по-ниско, докато 13-тия ден, които са четвърта година, са отгоре на планината. Намирате си... Стига, жабче, чакай, ще те сложа оттатъка, за да можеш да не мялкаш. Ела. За да можеш да не мялкаш, да свърша това видео и после ще си играем заедно. И... качвайки се горе в планината, намирате си едно пространство, в което... То е така, представете си го, в един кръг се получава, защото забиват се, нали, имаш 7 кола, 4 от коловете се забиват изток, запад, север, юг. Тъй като аз бях първа година, избирам едно дърво, което е на изток, в пространство, което съм си избрал, и там се води, че ми е олтарът, дървото там е моят пазител, и около дървото, което е на изток, се забиват другите 3 кола, които символизират слънцето, небето, земята и сърцето. И става като в единия край има 4 забити кола и става едно така кръгче, около което завързваш своите намерения, желания. Става като една оградка заобиколен. Въпреки че примерно ние бяхме 20 и няколко човека, качвайки се в планината заедно, ние сме на различни места, и всеки един от нас няма пряка видимост към другия. В смисъл, че ние се качваме в планината, но си избираме място, където нямаме пряк очен контакт с хората, чувстваш се сам. В смисъл, няма никой около теб. Не е така да сме един до друг. Ами си сам в планината. Така, и вече към интересната част. Какво беше преживяването за мен, какво представляваше и какво си взех от това преживяване. Първо искам да започна с това, че не е толкова трудно. Звучи някакво 4 дена в гората без храна и без вода. Аз поне, моето преживяване не беше толкова тегаво, не беше толкова страшно. Аз лично го преживях по по-лек начин. И това също е благодарение на това, че пропуснах една част от традицията и продължавам напред. Долу, където е поддържащата група, се пали един огън, който този огън 13 дни не изгасва. Освен, че не изгасва, винаги има пламък. 24 часа някой поддържа да има пламък, защото се води, че този пламък поддържа полето, което ни свърза всички, и благодарение на това ние, които сме в планината, сме свързани с тези, които са долу, и така хората, които долу ядат, пият и мислят за нас, ни подкрепят чрез полето, което се създава общото поле. И дали благодарение на това не усетих глад или жажда, или като цяло по настройката си, защото знаеш, че си там и няма какво да получиш като храна и вода, и просто влизаш в едно състояние, в което това е, трябва да оцелееш, но аз лично за 4-те дена не усетих нито момент, в който да бях гладен или жаден. Много интересно, но това също го дължа на това, че тялото ни истински е много по-умно и много по-осъзнато, отколкото ние си мислим, защото аз по принцип, сега малко странно да ви го кажа, акам си по 2-3 пъти на ден. И там, въпреки че си хапвах много добре до самото преживяване, там аках чак на 3-тия ден. И аках едни малки топченца като барабонки, като козичка. И това е защото тялото ми знае, че няма да има вода, няма да има храна и вода. И то беше изсмукал всички хранителни вещества от цялата храна, която има в мен. И реално цялата вода беше изтеглена и аз аках едни малки барабонки. Така, какво беше преживяването? Казвайки, че не е толкова трудно, наистина 4-те дена не са толкова трудни, и сега ще ви кажа защо. Първия ден, да кажем, ти отиваш един ден след обед, спиш една вечер и това ти се води първия ден. Първа вечер, първи ден, втора вечер, втори ден, трета вечер, трети ден, така. След обеда, оставят те в планината и на другия ден се събуждаш в планината някак си супер случайно, рандъм си там и просто седиш и си мислиш, вау, какъв ми е странен живот, какви неща правя, седиш и просто си някакъв като толкова смешни неща правя и някак си първия ден ти е такова, още ти е ново, седиш така в планината, оглеждаш се и е като на базик. Втория ден ти си там, обаче знаеш, че третия ден ти е последния цял ден и четвъртия ден си тръгваш,
А пък третия ден, колкото и да е тежък, знаеш, че утре си тръгваш и просто чисто ментално 4 дена, поне на мен лично, не ми бяха толкова трудни. Да, страшно е, да, вечер като спиш и чуваш животни около теб, едната вечер около мен мисля, че дали лисица, дали някакъв койот, защото койоти имаш супер много, чувах ги да вият цяла вечер и бяха супер близо, в смисъл много близо ги чувах. Но едната вечер се събудих така от някакво малко животно да е много близо до мен, защото чух листата, но реално в българските гори няма какво толкова да е страшно, освен мечка, ама те кажи рече, първо, че са почти на изчезване, второ, толкова ниско в планината, където сме ние няма, а и те ги е страх повече от нас, отколкото ние от нас ни е страх от тях, така че чисто на ниво, нали, страшно има го, защото седиш и е мега тъмно, в смисъл абсолютно тъмно е, абсолютно нищо не виждаш и особено като вали и има облаци, няма и луна и ти си буквално в абсолютна тъмнина и чуваш някакви неща да вървят около теб, обаче не знаеш какво е. Но след първата вечер се свиква с това някак, не ти прави впечатление, първата вечер е най-такова, нали, чувам някакви животни около мен постоянно, но не е толкова страшно. И така, първия ден седиш и си мислиш, нали, какви работи правя, как ми изглежда живота, колко е странно всичко. Първите 2 дни аз поне лично си мислех най-случайните ежедневни неща. Най-случайните неща от сорта на кого съм забравил да пиша, какво трябва да купя, това е готина идея за YouTube видео, в смисъл най-случайните неща. И това аз го интерпретирам като ние в ежедневието си постоянно консумираме информация, дали звуци, дали визуално, дали с някой си говорим, постоянно имаме някакъв инпут, приемаме някаква информация. Бидейки в планината без никакви стимули сам на едно и също място, няма нищо, което да консумираш, защото ти си в една и съща заобикаляща реалност и има само output, излиза информация от теб. И първите 2 дни аз лично си мислех най-случайните неща, защото усещах, че просто чисто на натрупаните ми мисли, притеснения, ежедневни глупости, имах нужда да ги изчистя, имах нужда да си измисля всичките малки проблемчета, които имам в ежедневието си на ниво битовизми, ежедневие, супер най-малките. В рамките на 4 дена, нещо, което беше малко минус, беше това, че първия ден валя и в първата вечер, втория ден през деня не валя и от втората вечер до 4-тия ден валя из ведро, нон-стоп. И ти, имайки дори тези си 20 квадрата, от които можеш да ползваш, постоянно валеше. Първия и втория ден бяха относително еднакви. Просто седях, разсъждавах си над всички теми в моя живот, чисто повърхностни, чисто ежедневни. Нали? Пак си влизах в някакви разсъждения, медитирах си, но реално нямах някакви кой знае какви дълбоки мисли или дълбоки преживявания. И това ви казвам, че защото повърхностното ви съзнание си чисти тези ежедневни проблеми и има нужда да ги изчисти, за да може да влезе по-дълбоко. И казвайки, че вали първия ден и първата вечер и без втория ден след това през цялото време, третия ден ударих една такава като стена, ударих една емоция на вече се ядосах, вече малко ми писна, защото представете си, че сте там вече 3 дни, 70 и колко часа и то вали. И аз съм легнал в поза ембрион, свил съм се така на йога мата ми, всичко около мен е вир вода мокро. Лежа от 70 часа и вече кръста ме боли, просто цялото тяло те боли, защото аз му викам въртях се на шиш. Защото ти лежиш на йога мата по гръб, минат 30 минути и ти вече се схващаш малко, завиваш, нали, заставаш на едното рамо. Минат 20 минути, схване ти се рамото, легнеш по корем, главата на едната страна, главата на другата страна, после на другото рамо и така. И аз на този йога мат прекарах 4 дена стрейт, в смисъл не станах от него. Само единствено, когато примерно ставах да ползвам тоалетна или си миех зъбите или медитирах, като седнал така от време на време, но то генерално цялото преживяване е една медитация, защото ти нямаш никакви външни стимули и ти си прекарваш време със себе си и то 4 дена са една цяла медитация, но говоря във формата на това да си затворя очите. Аз през повечето време бях с затворени очи, но да си с затворени очи, да седнеш и
реално някакви целенасочени действия да правиш. Но третия ден вече всичко те боли, лежал си 70 и колко часа, целият си мокър, студено ти е, седиш в чувала си, спалня си чувала ето така, завит си с един найлон, найлона ти е залепнал за лицето, защото то става конденс, всичко като е мокро и ти вътре дишаш и капките кондензират отгоре на найлона и целият си мокър, залепнало ти е така и почваш да си задаваш въпроси около защо го правиш. Защо си тук и започваш, нали? Имаше един момент като братле, кому беше нужно? Живота ти е толкова хубав, защо си го причиняваш това? На кого се доказваш? Това защо го правиш, за да можеш да разказваш така на хората и да се правиш на готин ли? Защо си тук? Реално взимаш ли си нещо? Вече е трети ден и само си мислил ежедневни неща и започва така да се надигат едни негативни емоции. И това пропуснах да ви го кажа. Всяка една година има тема, нещо като тема. На първите 4 дни, първата година е смирение. И мислейки си за какво означава смирението. Защото за да бъде тема на тази година, на първото преживяване, е изключително важно. Някои хора може да го подминат, но това е основната вибрация на това преживяване. И през цялото време, през 4-те дни си размишлявах какво е смирение, какво е примирение, каква е разликата между смирение и примирение, защото да си смирен аз си го интерпретирах като импулс контрол, да можеш да си смирен, да си наблюдателен за вътрешния си свят, да си наблюдателен за околната среда, за да имаш умението, когато си надигнат някакви емоции, ти да можеш да ги потушаваш, да можеш да нямаш толкова егоцентрични намерения, да си просто по-смирен, по-заземен. А пък примирение какво е? Аз така си го интерпретирах спрямо моята ситуация и моя живот. Примирение е когато някой ти наруши границите и твоята неспособност ти да си ги защитиш. Някои хора избягват конфликта, но това е примирение, защото от липсата на сила ние да заявим границите си, ние се примиряваме с този човек да ни навлезе примерно в границите. Или примирение е това да се предадеш, да искаш нещо и да се примириш с по-малко. И не винаги трябва да искаме повече и да го има това постоянното ламтене за повече, но ако имаме някаква цел и имаме някаква визия за живота ни и ако в момента е друго, ние не трябва да се примиряваме с това, ами явно така ми е било писано. Да, трябва да сме в доверие и да казваме да, явно това е периода и това е стъпката, която ще ме отведе до там, където трябва да стигна, но не трябва да се примиряваме с... Ако чувстваме, че нещо не ни е достатъчно и знаем, че ние сме дошли на тази земя за нещо повече, не трябва да се примиряваме с по-малко. Не трябва да се примиряваме с нормалния живот, ежедневния живот, не трябва да се примиряваме с това да водим обикновен живот, защото всеки един от нас е дошъл с някаква цел, някаква мисия на тази земя. И вярвам, че всеки един от нас е специален и не трябва да се примиряваме в това да влизаме в рамките на обществото. Не трябва да влизаме в рамките поставени от социума и не трябва да позволяваме да се примиряваме с нещата, които ни биват дали налагани от правителства, дали налагани от външната реалност, дали налагани от обществото. Ако ние смятаме нещо за правилно, смирено, без агресия, но трябва да си следваме нашия път. Това е част от... Това е фристайлна го в момента, така ми дойде. Не е било някакво основно осъзнаване тогава. Тогава беше за границите, защото една от в моментнашните ми теми е как аз по здравословен начин да си защитавам границите, защото съм бил човек преди, който много се е примирявал. И това съм го разказвал в минали видеа, когато съм си говорил с подсъзнанието ми и когато ми излезе една случка от детството ми, когато съм на едно игрище и карам се с едно по-голямо момче. Това по-голямо момче, нали, караме се, обръщам се аз, взимам си топката и си топкам там на баскетболното игрище и след една минута той идва и ме удря в гръб. Удряйки ме в гръб, аз се обръщам, всички от цялата площадка седите са втренчили в мен и знаете, активира се fight or flight mode, нали, или бой или бягство.
Бой или бягство, обаче също има и замръзване, фриз. И аз тогава просто от всичките погледи и толкова бях изненадан, защото изобщо не го очаквах и замръзнах. И знаете, че една секунда да замръзнете и тя се чувства като цяла вечност. И тогава просто замръзнах. И това преживяване в ранната ми детска възраст създаде в мен една неспособност да защитавам границите си и желание да избягвам конфликт, за да може да не се почувствам по начин, по който съм се чувствал тогава. Това е супер така сбита версия на това, което съм осъзнал, но затова здравословната ми... Затова здравословната защита на моите граници ми е тема, защото бидейки като малък в това да не си ги защитавам, в последната една година пък малко се едно наваксах и усещам, че в момента имам един лек егоизъм и едно желание да си докажа границите и да си ги заявявам ненужно силно и имам нежелание да споделям енергията и времето си, защото твърде много време преди това винаги съм поставял другите хора и чуждите нужди пред своите. Докато в днешно, вече достигнах до ниво на осъзнатост, което знам, че това е нездравословно и в голямата картинка от трето лице винаги би било по-добре аз за да дам, трябва да имам. И това не означава, че трябва винаги да избираме себе си. То винаги е микс между двете. Да сме жертвоготовни и да не жертвоготовни. По-скоро да не сме толкова жертвоготовни, защото ако се чувства като жертва, а не просто като волеви компромис, това означава, че правим нещо против нашето удобство и против това, което смятаме за правилно. Защото ако чувствам, че правя жертва, означава, че аз се чувствам все едно жертвам нещо, което е важно за мен в името на нещо друго. А по-здравословното смятам, че е да чувствам, че правя компромис. Това е... Аз така си го интерпретирам. Не знам дали след един месец, като гледам това видео, няма да смятам, че е друго, но просто смятам, че има здравословно количество компромиси, които са важни, така трябва и по този начин на това стъпва обществото, на това стъпват романтичните взаимоотношения, но аз съм бил човек до последната ми връзка, в който съм поставял чуждите нужди пред своите. И излизайки от тази връзка, аз видях колко много ми е взимал и видях колко като излязах от тези отношения и просто си поех въздух. И аз винаги съм човекът, който трябва да поеме отговорност за това нещо, защото тази динамика се създава от двама човека. Единият човек, който иска много компромиси да правят от срещната страна, обаче това е 50%. Другите 50% са моята неспособност аз да заявявам моите желания и да защитавам моите граници, и когато нещо истински не ми е окей, да не правя компромис с това. Малко такова отклонение, но очевидно е важно, защото изобщо не планирах да говоря по тази тема, но очевидно е важно. И третия ден, да се върнем на преживяването, третия ден ударих една стена, в която, ви казвам, лежа, мокър съм, студено ме, боли ме кръста и ми е залепнало найлона така за главата и аз си го закачах там на едно място, за да може да ми влиза въздух. Като козирка си правих. И закачам го, пада и вече, така искам направо, много се ядосах и закачам го, тръгва да пада, аз така се изпсувах и седя и викам, добре, наруши обета за мълчание, не дей така, смирение и повтаряйки си смирение и бидейки съзнателен какво всъщност е смирението и как трябва да сме в осъзнат контрол, не потискане, но осъзнат контрол на емоциите, защото ако твърде много искаме да ги контролираме, може да ги потискаме. Но все пак трябва да ги наблюдаваме, да са осъзнати и да можем ние да ги потушаваме, сами да сме в контрол на тях. И след този пиковия момент, смирих се и имах уникално, прекрасно, красиво преживяване, което беше в период от 2 часа и половина, 3. Просто седях и си преживях последните 6 години от моя живот в най-малките детайли. Просто ги преживях наново. Това аз си го обяснявам като ние имаме спомени, конкретни детайли и спомени около всичко, което преживяваме. Сега друг въпрос е, че голяма част от спомените ни в главата вече се променят и след 5 години
често си спомняме коренно различна случка от каквато всъщност се е случила. А и спомените са много субективно нещо, кое е реалност, кое не и такива неща, но ако излезем от това, аз си го обяснявам, това ми преживяване с тези толкова ясни детайли, си го обяснявам като нашите спомени и ние си спомняме всичко и си спомняме всичко в най-малките детайли, но имайки консумиране на информация, input, спомените ни са затрупани под много мисли, емоции и ежедневни казуси. И след първите 2 дни, в които тези ежедневни казуси напуснаха съзнанието ми, и удряйки вече тази стена на негативни емоции, минавайки след нея, успях да си преживея последните 6 години в най-малките детайли, защото вече нямаше го този постоянния монолог в главата, едно мрънкане, постоянно. И то беше толкова чисто съзнанието ми, толкова спокойно. И след 3-тия ден, ставайки да медитирам, сядам и в ежедневието ми отнема някакво време. Някой път са 5 минути, някой път са 15 минути, за да мога да достигна до това състояние, в което да се усетя балансиран и в спокойствие в себе си, затворени очи, като медитирам. След 3-тия ден там просто затварях очите, трябваше да си поема 2-3 пъти въздух и хоп, веднага усещах вече това разширението вътре, влизайки си в подсъзнанието и едно състояние на пълен вътрешен мир. Преживявайки последните си 6 години в най-малките детайли, това беше хайлайта на това преживяване и беше изключително важно, защото върнах се по време, да кажем, на бала ми. Но аз ако ви питам как ви беше балът или как преживяхте бала си, ще се сетите за 3-4 конкретни случки, които са така най-ярките спомени. Обаче аз, имайки това чисто съзнание и цялото време на света, защото аз имам да си мисля колкото си искам. Отидах в ресторанта, седнах на масата, огледах се, говорих си с хората, после отидахме на дискотеката, видях се как съм облечен, после отидах да уча в Лондон, разходих се в университета ми, разходих се в библиотеката, преместих се в София, живях с един приятел тук, после пък минах си в най-малките детайли последните 6 години и това беше така хайлайта на това преживяване, беше пиковия момент, защото имаше... Аз си го интерпретирах като смъртното легло. Когато сме на 100 години и сме вече изнемощяли, знаете бабите и дядовците ни как са, седят и се за спомените си говорят, се за миналото. Защото на тях това им е останало. И когато ние сме на смъртното легло, имаш цялото време на света и ще си минеш целия живот на лента. И бъдейки и преживявайки тези 3 часа, в които си преживях последните 6 години, като седна на смъртното легло, това, което си мислех, 3 часа бяха яките хора, с които съм прекарал време, страшните моменти, които съм правил и съм превъзмогвал себе си, готини места, пътувания. Пътуванията бяха, всички пътувания, които съм имал в последните години, просто са изключително важни преживявания. И много обогатяващи, много изпълващи живота ми и просто пътуванията бяха такива важни моменти в живота ми. Като, например, на ретрита на Джо Диспенза, който преди 2-3 години ходих, ще ви разкажа в някое друго видео за него, но просто минах си така последните 6 години и много важно беше, защото това не е просто една крачка назад, това са 6-7 крачки назад. И това ми даде едно много важно осъзнаване, което не е нищо ново. Не е нищо, което не знам и вие не знаете, но просто е, когато имаш такова силно емоционално преживяване, направо просто ти се инсталира така в душичката, влиза много вътре и буквално ти променя живота. Имайки тези 6 крачки назад, видях, че в този период от 3 часа, в които си спомнях всичко, каквото ми се е случило в последните 6 години, нито един път не се сетих за кой ме е сякал пътя. Нито един път не се сетих за закъснял съм в обработката на някое видео, или този ден не бях продуктивен, или еди си кой какво ми каза, или този коментар, който ме изнерви в интернет. Или... Тези ежедневни малки глупости, които позволяваме често да ни пречупят емоционално състояние, да ни определят как се чувстваме.
И това преживяване ми даде много добра перспектива на това, че всеки един казус в нашия живот е толкова голям, колкото ние му позволим. Всеки един казус в живота ни е толкова голям, колкото ние енергия му дадем и колкото внимание, колкото се концентрираме върху него. Защото аз в момента, примерно, да се полея с кафе. Едната реакция е, полях се с кафе, ама айде, нищо, дай да си продължа да си снимам видеото, после ще забърша. Или другата. Полях се тук с кафе, мамка му, любимите ми гащи, е много тъпо, баси. Това дали ще се изпере, и след 2 часа още си мислиш, любимите ми гащи, много ми е гадно. Това може да ни покаже, че в нас е изборът колко време ще тънем в емоциите около казусите в нашия живот. Защото това не означава да не ги изпитваме и да не изпитваме негативни емоции и да си мислим, че сме слабаци, като чувстваме негативни емоции. Нищо подобно. Но след 7-8 ден вече е избор. След като ти се случи нещо много гадно, дори неща, които са такива, примерно, семейни или много сериозни, не казвам, че на 7-8 ден не трябва да чувстваш и трябва да ти пука и да не ти пука и просто е така да си продължиш живота. Но ако тънем в някакви негативни емоции, в съжаление, в вина, в обвинение, дълъг период от време, трябва да стигнем един момент, в който да кажем, това беше достатъчно. Преживях емоциите, които изпитвах, преживях това нещо, което ме накара да се почувствам по определен начин, но вече е достатъчно. Защото след един момент вече ние сами избираме да се чувстваме по този начин, защото ни става подсъзнателна програма, защото толкова много сме били в тази емоция, че то ни става новото нормално и ни става новата зона на комфорт. Зоната ни на комфорт да сме жертва. Зоната на комфорт да си даваме силата на някакви казуси от живота, и те да определят защо в момента сме така. Не. Има един момент, в който добре, чувствам нещо, разбирам, осъзнавам, време е да го пусна. Това е известното letting go. Това е репрезентация на нашата способност да пускаме емоциите. И това не означава, че те няма да се върнат или повече няма да ги чувстваш, но просто има един момент, в който ние трябва да вземем волево, съзнателно решение да кажем стига. Това преживяване ми даде тази перспектива да видя кои са нещата, на които давам значение. Защото аз съм ви казал в други видеа, че доскоро живях в една постоянна борба за това, че не правя достатъчно. През тези 3 часа, в които стоях там и се наслаждавах на живота ми, нито един път не се сетих, че съм бил непродуктивен, че не съм направил достатъчно. Нищо такова. Защото това е една илюзия. Интегрирайки това преживяване в себе си, аз в момента съм в период на вече доста съм затворил тази страница с вината и с неправенето на достатъчно, но ми даде като финалния пуш, финалното да затворя страницата истински, вътре в мен аз го знам и на съзнателно ниво го знам, но всичко има перфектен тайминг и всяка една трудност в нашия живот ни подготвя да станем хората, които ще сбъднем това, което е за нас в бъдеще. И в момента, ако нямаме това, което искаме да имаме, е защото нашата личност не отговаря на него. И трудностите и негативните емоции, които изпитваме в момента, ни подготвят за това събитие, което ще се случи. И преди живота е на цикли, както съм казвал, ups and downs, нагоре и надолу. Преди да има възход, винаги има падение. И след много дълъг възход, все някога ще почувстваме падение. И знайки това, чувствайки се в момента, ако сме в някакво low състояние, по-ниско състояние, да видим какви са основните теми на това състояние, кои са основните неща. И даже няма нужда да задълбаваме, не е толкова грандиозно и не е толкова голямо, колкото си мислим. И затова на мен фокусът ми в миналото видео, както ви казах, са прости неща като ежедневието. Защото как си живеем ежедневието, в какви емоции го живеем, какви мисли имаме на ежедневна база, това ни е реалността. Мислите и емоциите, които имаме на ежедневна база, те са резултат на личността, която сме. Както ви казах, няма да е в това видео, в следващото ще ви разкажа за хронологията на промяната от действието,
които биват породени от мисли и емоции, които биват породени от убежденията. Колективно убежденията са ни историите, в които живеем, а тези истории обхващат личността, която сме. И това означава, че всички модели, които имаме в ежедневието си в момента, отразяват някакви личностни характеристики на нас. И ако искаме да имаме един определен живот или една определена визия за себе си, можем да го reverse engineerнем, да го инженираме наобратно. Добре, кой е човекът, който ще има този живот? Как изглежда, какво прави, как се чувства, какво мисли, с какво се различавам аз от него в момента? Тези дупки, как се различава моята личност в момента от личността, която смятам, че ще бъда, когато имам това, което искам, тези дупки трябва да ги попълним. И наистина беше много важно преживяване това за мен тези 4 дена, въпреки че нямах някакви толкова нови осъзнавания. Нямаше нещо, което да е това е ново. Но такива силно емоционални преживявания наистина много така надълбоко ти набиват това знание или тези осъзнавания, защото ние постоянно, дори да минем нещо, примерно нямам воля и съм след примерно една година ставам дисциплиниран. Тези уроци или казуси, те се връщат, просто да проверят дали си още там, дали си научил уроците, дали още практикуваш това, което си научил. Затова не винаги е нова информация това, което имаме нужда. Често, даже бих казал, че 99% не ни трябва нова информация, а трябва да приложим тази, която вече знаем. Защото 99% от хората имат всичко нужно, което им трябва като знание, за да направят промяната. Но им липсва действието. Липсва им това да приложат нещата, които казват, че знаят и които реално смятат за правилни. Да кажем, че подобен тип преживявания, както в миналото видео разказах за дисциплината и волята, че са илюзия, също така аз от това преживяване стигнах до това заключение, както казах в миналото видео. И освен това съм си написал, че самодисциплината или дисциплината е автоматичен резултат от яснотата, а не прилагането със сила. Това, което си говорихме в миналото видео. Ако имаме ясна визия кой искаме да бъдем, ясна визия какъв е човекът, който би имал живота, който ние искаме да водим, и просто виждаме той как би действал в този момент. И аз ако имам ясната визия за той какъв човек е и си казвам, аз ще действам като него. И когато дойде някаква ситуация, в която искам да действам като старото ми аз, просто си казвам как би действал новото ми аз. Новото ми аз не мисли тези неща. Новото ми аз не е сведливо. Новото ми аз спортува, примерно. Просто имайки яснота какъв човек искаме да бъдем, това изключва нуждата от толкова много самодисциплина със сила. Тя все пак трябва да се приложи, защото в началото не ни е навик. И дисциплината все пак трябва да се приложи през някакви усилия. Но винаги би било по-лесно с ясна визия кой искаме да бъдем и тогава дисциплината става по-автоматична. Това искам да кажа. Трябва да установим както мечтаното ежедневие, така и най-омразното ни, за да има отблъскващ ефект. Това сега много хора, които работят на теми свързани с личностно развитие и с духовно израстване, всички имат тенденцията да гледат все позитивното. Все, през позитивни емоции, през мекота, през желание, не трябва да хъсъл културата. Аз съм също против нея, но основните аргументи са, че не трябва всичко да е на всяка цена, не трябва да е през усилия. Съгласен съм. През такива тягостни усилия. Но както трябва да имаме една визия за живота, който искаме да имаме, защото съм видял, че въпреки че това в дългосрочен план не е най-устойчивия начин, по който да се мотивираш, но до момента, в който ставам малко по-осъзнат, аз не съм бил мотивиран от визията, която имам за мечтания си живот, а по-скоро мотивацията ми е бягам от визията, която имам за живота, който не искам да имам, и има отблъскващия ефект това аз да бягам от това нещо. И въпреки че смятам, че наистина не трябва да работим през негативни емоции и да работим през страх. Все едно основното ни да бъде да ме е страх от живота, който не искам да имам, но все пак
заедно с това да си изградим една визия за какъв живот искаме да имаме, би било добре, просто чисто за експеримента, да си направим и една визия, да си опишем живота как би ни изглеждал, ако продължим да правим нещата, които правим сега. Ако продължа да не си държа на думата към себе си. Ако продължа да не спазвам обещанията, които за 100-тен път вече си ги давам. Как вървят New Year's Resolutions, как вървят обещанията от новата година. Дали следвам това, което си казах, че тази година ще е различно. Ако продължавам да не спазвам думите си към себе си и обещанията си към себе си, къде ще свърша? Защото вече вярвам, че голяма част от аудиторията ми не е някаква на 18, ами вече са зрели възрастни хора. Дори да не са възрастни хора, зрели личности. И ако си на една възраст, в която усещаш, че изоставаш, това е илюзия, но смятам, че чувството на изоставане е все пак добър начин да се стимулираме, да искаме повече. Наистина е илюзия и всичко се случва в правилното време, на правилното място. И не трябва да се сравняваме с другите, което е такова клиширано, но все пак ти си там, където си в момента, защото и не се чувстваш все едно там ти е мястото, ами трябва да си някъде по-добре, защото все пак не правиш нещата, които си обещаваш, че ще правиш. И ще продължаваш да си там, докато не почнеш да си спазваш думата към себе си. Другите неща също са валидни с позитивната работа и не трябвайки да работим през страх. Но за експеримента нека работим и малко така през страх, да е балансирано. Аз работя и така. Малко критика, здравословно е. Не да живеем във вина, както аз също съм правил, но балансирано, да има критика към себе си. Трябва да има малко критика, защото ако се е любов към себе си, ще си тлачим на едно и също място. То ще ми се случи в най-правилното време, то ще се случи на правилното място. Не. Ти като си същия келеш, който си, няма да ти се случи никога, ако продължаваш да си такъв заспал. Така че взимаме се в ръце и малко да погледнем и страшното, къде ще свършим, ако продължим да правим нещата, които не са функционални и продуктивни за нас. Също така, самодисциплината не е нещо, което трябва да е трудно, тя е резултата от това да знаеш ясно какво искаш, Самодисциплината не е нещо, което трябва да е трудно. Тя е резултат от това да знаеш ясно какво искаш. И когато знаем какво, както съм казвал и в миналите видеа, знаейки какво искаме, ни се създава една естествена иерархия на целите. И аз когато знам, че искам да стана човек, който се грижи за тялото си, иерархията на целите ми би била здраво и функционално тяло и ядене на захар. В най-простия си пример. Аз ям захар, ям джънк, не е нужно да е небалансирано. Но идеята е, когато имаме някаква цел или някаква визия, все пак да видим иерархално кои неща са приоритети, кои не. И тези, които не са, да слязат малко по-надолу. Очаква се да сме объркани и яснотата и хаоса са двете крайности на един и същи спектър. Ние постоянно ще лавираме между тях и трябва да се научим да се отделяме от хаоса и да се връщаме в хомеостаза. Един вид. Хаоса, който имаме в живота си в момента и яснотата, за пълната яснота къде искаме и какво искаме за себе си, са двете крайности на един и същи спектър и не е константа. Не винаги имаш яснота и не винаги е хаос. Както казах, преди възход има падение и ние постоянно лавираме между двете крайности. Но въпросът е, когато сме в хаоса, да го преживеем, да видим на какво ни учи. Обаче ако сме много дълго време в хаос, това означава, че ние не следваме естествения цикъл на нещата, ами най-вероятно стоим толкова много дълго време в хаоса, защото не си учим уроците и не правим нещата, които трябва, за да ни насочат към другата част на спектъра. Това искам да кажа. Константно, това даже няма да го чета. Много добра формулка и много добро напомняне е новата личност как би действала. Новата личност какво мисли. Новата личност как се чувства. Като сме в този момент, който пак се връща това дразнение, то е хаос или тая обърканост. Добре, новата личност как би действала в този момент? Ами ако се чувства много тъпо, има много гадно вкъщи, няма да си пусне Netflix и да си купи сладолед. Аз го правя някой път, супер е.
но би отишъл някой път или да тренира. Или новата личност, ако вижда някой проект голям, няма да си казва, в нея аз това не мога да го постигна, ами ще си каже, добре, какво трябва да науча или с кого трябва да се свържа, за да съм една крачка по-близо до реализиране на този проект. И просто тази формулка, това напомняне, новата личност как би действала. Аз по този начин се научих да си защитавам границите. Защото когато усещах някой пак да ми навлиза в дали някой би ме нагрубил или някой, който се държи твърде нагло, новата личност в момента би ли си премълчала или би интелигентно му казала, не ми харесва как се държиш в момента с мен. И просто това константно напомняне, новата личност как би действала, как би се чувствала добре. За финал, така да не сме толкова сериозни, ще ви разкажа малко смешни моменти от преживяването и приключваме видеото. Сутрин, защото то валя, валеше всеки ден, това пропуснах просто да ви го кажа, като валеше всеки ден, сутрин, като ставах и то ми се натрупало вода в найлона и от някоя локвичка така си взимах примерно тениската и отпивах по една глътка вода, колкото така леко да ми се навлажнят устните и да усетя малко свежест. Силно казвам свежест, но само по една лека глъчица, защото водата има микроби, тя не е дъждовната, но като се докосне до листата и падне, има някакъв прах, микроби и е така лекичко само през тениската леко да си навлажня устните. Това не знам дали да ви го казвам, но ще е смешно, айде какво да ви правя. Трябва автентичност и като цяло не искам този канал да е само някаква строга информация, личностно развитие и да сме някакви мега сериозни, ами да има и малко базици. Ви казах, че третия ден съм акъл. И представете си, че тук е така оградата, като съм заобиколен в това. И аз отидах накрая, там като аках и просто играех голф с пръчка. Това може да не го сложа в видеото, честно казано. Защото е твърде голяма простотия. Ама пък май... да знам, ще видя. Ако го гледате в момента, значи съм решил да го оставя. Май така играех голф все едно с малките си барабонки, които бяха 2-3 и заках само. Такива малки твърди и играех голф с пръчката. Добре, щом толкова много изпростях, значи вече е време да приключва това видео. Благодаря много, че гледахте видеото. Надявам се да ви е била полезна информацията. Най-вероятно ще съм забравил нещо важно, което трябва да кажа, но ще ви го кажа в някое друго видео. Надявам се да ви е било интересно. Надявам се да имате и много хубав, прекрасен ден. И между другото ми се оправи настроението, че бях малко киселяк, като идвах да снимам видеото и викам, всяко видео почва леко лоу и така след 20-та минута вече влизам в флоуа, така в потока да говоря много, много концентрирано и много ясно и подредено, без много излишни неща, но много яко, че ми се оправи така настроението, като снимах това видео. Браво! И така, добре, благодаря много отново, че гледахте видеото и ви пожелавам един прекрасен ден. Чао!